Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Sport TV. Включваме се отново на живо от стадион Локомотив в Пловдив, което ще ви предадем и второто полувреме на отложения матч от първия кръг на елитната юношеска група до 19 години между съставите на Локомотив Пловдив и Нефтохим Бургас. След първите 45 минути 1-0 за домакините от Локомотив. След попадението, което се стигна след не особено добра игра на вратаря на гостите и добавка от страна на номер 20 състава на Локомотив Пловдив. Главен съдия на тази среща Даниел Краевски, асистенти Цветан Георгиев от близката страна и Екатерина Петкова. Делегат и наблюдател от Българския футболен съюз Цветан Гърдев. Набързо и съставите на двата отбора, домакините от Локомотив. Не виждам поне да има промени в двата състава. Да видим сега тази атака на домакините. До нищо не се стигна. На вратата с номер 81 Кристиян Томов, вратар и капитан на Локомотив. Полеви играчи 3 Христо Русков, вече са жълт картон. 69 Божедар Зелямов, 20 Видо Семенски. Сега проследяваме още една атака на Локомотив, която не води до нищо. 29 Николай Борисов, 13 Атанас Манов, 14 Иво Георгиев, 11 Даниел Димитров, също жълт картон, 6 Александър Колев, 8 Сашо Лебанов и 9 Николай Джелебов. Главен треньор, водач на отбора Христо Колев, наставник Васил Гърков. За Нефтохимик на вратата с номер 99 Николай Горанов, също с жълт картон. 10 Атанас Чавдаров, 8 Виктор Кунев, 33 Генчо Далев, капитан на отбора. 9 Димитър Примов, 5 Калоян Данев, също с жълт картон. 15 Коста Далев, 4 Красимир Батилов, 25 Мартин Бонев, 11 Михаил Миков и 13 Слави Диков. Шефа на детско-юношеската школа на Нефтохимик Джамбазов сега остана под топката. Първа добра възможност тази 48 минута за домакините. Хубаво бе това центриране, изненада отбраната на Нефтохимик, но остана под топката играча на смърфовете и това облегчи задачата на вратаря Николай Горанов. Още едно положение можем да обележим, т.е. още две за домакините. Като пропуски още в 8-та минута Александър Колев бе този, който можеше да открие резултата. След това още един далечен шут на Даниел Димитров от границата на наказателното поле. Премина близко, така покрай вратата на Нафтата, докато гостите от Бургас нямат нито един точен удар в очертанията на вратата на съперника. Имаха една единствена по-сериозна атака, където техен играч пропуснал от воле да засече топката при едно сравнително добро нападение, но твърде малко за 45 минути, което ни показва двата отбора. Припомням още веднъж, в втория кръг Локомотив Пловдив загуби гостуването си в морската столица срещу Черноморец 0-3, въпреки че моряците останаха с човек по-малко още в 30-та минута. Не успяха да покажат най-доброто от себе си, заяви пред нашата камера Васил Гърков. Така че със сигурност търсят днес задължително и три точки. Няма друга алтернатива, освен победата. И за сега са по-близко до нея, тъй като водят в резултата. Нефтохимик пък направи престижно равенство у дома на стадиона в Българово срещу Левски 1-1. И също се надявам през втората по времето сега една от редките атаки на зелените. Доста отблизо обаче наблюдаваше играча с номер 19. Цветомир Цайков. Ето това е първата смяна. Да, ето виждам сега, че е извършена тази смяна. Цветомир Цайков с номер 19 е в 46-та минута, е влязан на терена. На кого на място ще уточним. Явно ще се опитат по някакъв начин да отвърнат на удара. Сега обаче атака на Локомотив, шут, добра възможност. Нарушение и Дуспа. Дуспа в тази 50-та минута. Номер 13, Слави Диков. Закъсня, може би, с шпагата. Още лежи играчът на Локомотив Пловдив. Сега още веднъж на забавен каданс тази ситуация. Даниел Димитров е това,
който бе фаулиран в наказателното поле и най-вероятно сам ще изпълни този 11 метров наказателен удар, така че важен момент в боя. Имат възможност от второ статично положение, след като поредният глав удар им донесе първото попадение. Сега Димитров да отбележи и второ такова, ако обаче успее да реализира от бялата точка. Даниел Димитров срещу вратаря Николай Горанов. Да видим, минутата е 51-а. Всичко е готово за изпълнението. Чакваме сигнала на главния съдия Даниел Краевски. Без проблеми в обратния ъгъл. Така в тази 51-а минута Локомотив повежда с 2-0 след точно изпълнена дуспа от страна на Даниел Димитров. И от центъра ще започнат играчите на Нефтохимик. Ново нарушение. Отново разговор на съдията с двама от играчите. Пряк свободен ръв в полза на домакините от Локомотив, които вече наистина с този комфортен аванс от 2 гола далеч по-спокойно може да доиграят оставащите на 35 минути. Нищо не е приключило, разбира се, тъй като знаем, че при юношите доста често сме ставали свидетели на обрати. За тази цел обаче отбора на Нефтохимик трябва далеч по-агресивно да... Сега обаче още една прекрасна извеждаща топка тук е... Кой беше играч в черно и бяло, оставен сам. Отново проспа това подаване защита на Нефтохимик. Със сигурност ще берат ядове зелените, ако продължават по същия начин да неглижират тези пробиви на домакините. Така че пропуснаха да решат тотално да затворят матча домакините в тази 53-та минута. Сега една от редките атаки на Нефтохимик. Сам реши да играе Михаил Михов. Димитър Примов бе до него. Така, видях как го изгледа. Поотвори се играта малко през тези втори 45 минути. Виждате какви грешки, детински бих казал, в отбраната на Нефтохимик. Не ми няма как при такива изпълнения да не те накажат. Ми няма какво да губят, според мен, играчите в зелено. Ето сега една хубава атака. Ще успее ли тук да центрира Християн Панов, който също е влязал след в началото на второто полувреме, така че две смени е направил шефа на дюш на Нефтохимик Костадин Джамбазов, Християн Панов и Цветомир Цайков или Цайков с номер 7 и 19. Така се опитват да увеличат офанзивната мощ на бургазлии. Излиза сега вратаря на домакините Кристиан Томов, чисти далеч напред. Продължава вятъра да тормози играчите на двата отбора. Да, ето, наистина виждате тук в това разиграване се пролича вече с по-голямо самочувствие, да реш по-спокойни момчета на Локомотив Пловдив. Та 55-та минута на тази среща. 2-0 за смърфовите срещу Нефтохимик. Тук влизаме в зоната на зрача.
центриране. Нарушение сега обаче на Иво Георгиев. Ми да, пожелаваме се за да се върне така интригата в матча. Нефтохимик да успее да стигне поне до почетно попадение, с което така, до някъде ще се върне в матча и ще изостри ситуацията в този момент. Трета смяна напуска Димитър Примов тази 56-та минута. На негово място с номер 20 Богослав Петков. Така че две на почивката и сега трета смяна. Още две промени има право да направи Костадин Джамбазов. Опитва се явно с всички възможни средства да върне в играта своя отбор. Нарушение сега на Коста Далев срещу играч на Локомотив. Той да дори отскочи извън очертанията на терена. Твърдо бе това влизане, но ще се наложи отново на меса на медицинското лице. Играта е подновена междувременно. Опит за преса от страна на Нефтохимик. Видяхте сега как върна топката Джамбазов. Колко яд. Личи си, че е недоволен от това, което вижда. Да видим обаче смените, дали са подходящи. Още веднъж с номер 20 Богослав Петков, със 7 Християн Панов и 19 Цветомир Цейков. Игра в центъра с отново по същия начин, както и през първата част. Много грешки. Едва ли някои от отборите може да се поведе повече от 3 пъти точно, преди да се смени притежателя на топката. Далеч напред отново, без аздресно издритна на кожаното кълбо. И тук от опит за контратака видяхте докъде се стигна. Авантаж тук добър на главния съдия. И поредният точен пас. Но в началото на шампионата явно по-важни са и точките. Сега това беше хубав замисъл. Петков така бе в много добра позиция. Ако бе получил, оставаше сам срещу вратаря на домакините. Ако не се лъжи, от началото на двобоя втори ъглов удар е това за Нефтохимик. Вляво от вратата на Кристиян Томов. Доста играчи в зелено. Виждаме възможност сега. Не са позиционирани добре играчите в черно и бяло, но засуети се там Калоян Данев. В крайна сметка нищо. Топката напуска очертанията на терена. Контузен играч на Локомотив, виждам, че се завърна на игрището, така че няма да се наложи смяна поне на този етап. За домакините много, много неточно подаване. Опит за технично отиграване на Петков. Неточен. Веднага пък Локомотив ми връща подарък. Виждате. Един безкрайен низ от грешки и от двата отбора. Тук като идея добро, възможност сега за от въздуха опита да изненада Михаил Михов, стража на домакините. Доста страни от целта. За тези от вас, които така по-късно са се включили в ефира на Биоамбия Спорт ТВ, наблюдавайки
отложения матч от първия кръг на елитната юношеска група до 19 години между Локомотив и Нефтохимик след 60 минути игра, 2 на 0 за смърфовете. След победението през първата част, Семенски от 26-та минута и на Даниел Димитров 51-та от ДУСПА. Още веднъж резултатите от днес в този междинен кръг в елитните групи до 17 до 15 години. Ще проследим тази атака на Нефтохимик, която много не води до нищо. При 17-годишните зона Запад, Левски Раковски, Локомотив София 1 на 2, Национал Септември 0 на 6 и Славия Витоша 2 на 2. На изток при 17-годишните Сокол Марково, Спартак Варна 4 на 1, Лудогорец Черно море 0 на 1 и Дунав Берой също 0 на 1. При 15-годишните Запад, Славия Видуша 13, 2 на 0, Национал Септември 0 на 3, Борислав Първомай Ботев 0 на 7, Пирин ЦСКА 0 на 3, Левски Етър 2 на 0 и Монтана Спартак Племен 1 на 1. И на изток Дунав Берое 1 на 1, Лудогорец Черноморе 3 на 1, Хасково Спартак Варна 0 на 0 и Черноморец Бургас Добруджа 4 на 2. Интересни резултати. Надяваме се да ви бъдем полезни с тази информация. Докато играта продължава да се води в централната част на терена с променлив превес и поредица от грешни неточни подаване и загубени единоборства. Сега Нефтохимик явно има живец в зелените, но тук доста нацени спринтовите си качества. 33-та номер 2, капитана Генчо Далев. И логично топката му бе отнета. Така с индивидуални действия трудно може да стане. Наистина много повече агресия и трябва да вложат и доста да подобрят коефициента на полезно действие при подаванията си, тъй като този брак също има и в състава на Локомотив, но по-малка степен. Виждам, че ето още една смяна в Локомотив Пловдив. Сега за първи път игра с топката. Момчето Георги Мавродиев е това с номер 97. Така че отбелязваме и една промяна в състава на домакините, които се справиха и с този опит за атака. Сега обаче много е точно подаване на Иво Георгиев. Възможност за Нефтохимик. Тръгва сам Михов. Трябваше да поведе, имаше двама съборници около зоната на ДУСПА-та. Реши да стреля доста диагонално, без проблеми за вратаря на Локомотив. Кристиян Томов. Грубо влизане сега и неприятен сблъсък между Даниел Димитров. Ще влезе отново и номер 13 Слави Диков. Са двамата, които се превиват на терена отново, може би. Доста километра ще навърти днес медицинското лице на този двубой. За колената се държат и двамата. Доста такива ситуации се нагледахме на днешния двубой. Радостното е, че няма сериозни последствия и за всички контузени. Да, и двамата ще се изправят. Глътка вода за останалите им техни съборници. Въпреки, че не е толкова горещо. Сега и двамата ще трябва да напуснат очертанията на терена. Имаме уверението на наставника на Черноморе 19 Мартин Христов, че при някои от следващите наши преки включвания, когато, разбира се, не е ангажиран с тренировка или матч на своя отбор, да бъде наш гост, коментатор. Коментатор.
65-та минута на двобоя. Локомотив Пловдив срещу Нефтохимик 2-0. Още една смяна в състава на домакините. Да видим кой е играча, който се появява на терена. Заема място в централната част. Тъч полза на гостите. Напуска Танас Манов. Тази 65-та минута. Аз номер 10, Ангел Табаков е този, който влезе. Така споне добри впечатления ми остави това момче с играта си на стадион Коробустрите, въпреки загубата с 0-3 от Черно море, но доста старание вложи в морската столица. Да видим сега. Ще успее ли да освежи по някакъв начин играта на домакините, които се справиха с този опит за центриране. Виктор Кунев, да, определено се старае, но и неговия коефициент е доста, доста нисък. Мавродиев е на върха на атаката, също влезли преди малко за Локомотив. Ето тези две статични положения правят разликата в момента и така е. Изглежда Локомотив е на път да спечели първата си победа. Сега отлична комбинация. Няма засада. Тук сам излиза срещу вратаря. Ще успее ли да го прехвърли? Не. Тук от голям пропуск на номер 8 Сашо Лебанов остана сам срещу вратаря. Николай Горанов имаше ред други опции. Реши да играе технично и пропусна да направи разликата или преднината класическа за Локомотив. Но отново пробойни, и то огромни в отбраната на Нефтохимик. Веднага бе изпълнено. Не се разбрах какъв бе замисъл. Топката буквално бе подадена към вратаря на Нефтохимик. Светослав Славов. Предишното прекъсване, още една смяна за Нефтохимик. Така же една остава само за гостите. Няма нарушение тук. Много се засили вятъра на стадион Локомотив. Възможност сега пространство пред състава на Нефтохимик. Трима на двама са отлична възможност. Забави се, трябваше веднага да центрира. Въпреки това успя да поведе към своя съотборник. Възможност за Нефтохимик и 2-1. Номер 20, Богослав Петков. В тази 69-та минута връща интригата в двобоя. Ето виждате, както се потвърждава старата максима. Ако не вкара, ще ти вкарат. Още веднъж да видим тази атака на Нефтохимик, която имаха числено преимущество гостите. Не успяха да се върнат домакините и не по най-добрия начин макар, но Петков бе в добра позиция и хладнокръвно успя да реализира това попадение. Така че да видим, очакват ни може би последни интересни 20-тина минути, след като Локомотив така аристократично и лежерно пропиля 2-3 хубави шанса за попадение. Хубав удар сега на влезлия преди малко Табаков в обсега на вратаря Горанов. Еми да, определено по-интересно е така тази първа половина на второто полувреме. Поотвориха се малко и двата отбора. Видяхме и две попадения и още няколко интересни възможности. Отново Нефтохимик в атака. Възможност сега за зелените шут. И този път добра намеса на вратаря. Михаил Михов бе този, който можеше само за минута да изравни резултата и така да попари надеждите на домакините за първа победа. Сега вече далеч по-интересно би трябвало да стане тук на помощния терен на стадион Локомотив.
Мавродиев тръгна сам срещу двама и бе затворен. Живнаха зелените, както се казва. Отново по левия фланг, този път доста неточен пас към 33-ти номер Генчо Далев. Сега пък домакините ни бързат много-много, макар че тази крехка предина от един гол. Все още виждам, че не е доволен. Ръкомаха там Костадин Джамбазов. Все пак би трябвало това попадение да вдъхме някаква увереност на неговите момчета. Силно бе това подаване към централна нападател на Нафтата. Отстъпиха инициативата. Русков сега сам в типичния си пробив по левия фланг преодоля двама, но третия играч в зелено успя да се справи с неговия набег. Ами има импулс в зелено. Въпросът е дали ще успеят и да опозотворят така активността на част от играчите. Възможно сега и за Локомотив Мавродиев е този или Борисов стреля. Това е Гарабедян. Още една от смените, направени от щаба на... Така, три смени вече отбелязваме в състава на Локомотив и четири в Нефтохимик. Още една смяна сега. Двойна за състава на Локомотив. Виждате вятъра. Тук се усеща номер 8 напуска. Сашо Лебанов. С малко ще уточним и другия напускаш. Има явно вътрешни ротации тук. Централната част на терена. С номер 4 Ставри Юмерски. В тази 73-та минута, който влезе. След малко ще уточним и... от грешки тук и тъч за Нефтохимик. Задържат топката зелените и отново грешат. При това подаване силно напред сега към оставения сам Мавродиев. Успя да овладее топката. Задържа и чаква подкрепа от своите съборници, но много неточен пас. Ето тук се къса нишката в така, предпоследния пас към този, който трябва да стреля към вратата. Много, много неточно. Тук не бе изпълнено точно от мястото посочено от съдията. Ами определено се поразбързаха вече гостите. Така усетили след това попадение, че може да си тръгнат с нещо от парк Лулта. След равенството с Левски. Имат на разположение още 15 на минути. А другата смяна за Локомотив уточняваме в тази 73-та минута е Иван Арамазов с номер 88. Предимно от лявата страна атаката атакуват играчите на Нефтохимик. Така правяха и през първото по време тези на Локомотив. Сега Мавродиев добре се прибори от пяда, отнеме топката от Калоян Данев, но явно си е послужил с ръка, тъй като
асистента Цветан Горанов веднага вдигна своя флаг. Така след подема и крилете на вдъхновението, които ги вдигнаха след попадението на Петков 69-та минута, отново в същото русло се върна играта с игра предимно в центъра и неточни подавания и груби влизания. Ето едно от тях. Поредния жълт картон ще видим сега. За номер 15 Коста Далев. Трети жълт картон за Нефтохимик. Виждате Костадин Джамбазов, шефа на детска и юношеска школа на Нефтохимик, с езика на тялото, как показва повече агресия, по-бързи атаки, по-рязък демараж, но дали го разбират неговите играчи, вече е друг въпрос. Тук поредица от не особено добри изпълнения с глава и имаше възможност Мавродиев да се окаже сам срещу вратаря. В крайна сметка се справиха зелените и отново напред. Ще успее ли да стреля, макар и по диагонала? Отказа се сега и топката му бе избита. Това е голмайстора Богослав Петков. Макар и по диагонал можеше да затрудни стража, но трудно овладя топката. Не виждаме от тук къде е точно, но предполага се, че е тъч. Сега играчите зелено претендира за ъглов удар, но решението на съдията е на другия полюс. Аут. Минутата е 77-ма. Изтича вече. Силно напред и тук Локомотив на максимата. Частотата е здраве. Номер 19. Не се справи по най-добрия начин Грабедян. Табаков сега. Ето виждате колко повратлив футболист. Хитро с глава и прекрасно изпълнение. Мавродиев е този. Слага точка на спора, поне според мен, в тази 78-ма минута в прегледките на своите съборници. 3-1 за Локомотив. Въпреки че Мавродиев отбеляза това попадение, заслугата и на Табаков влезли като резерва, който още веднъж да се насладим на тази добра атака на Локомотив. Една така от малкото стойност няма в този двубой. Табаков, хубав демараж в ляво и буквално сложи топката на главата на резервата Георги Мавродиев, който в 78-та минута отново прави така по-спокойна и по-комфортна предината на своя тим. 3-1. Малко повече от 10 минути на разположение за Нефтохимик отново да се върне в матча. Имаха тази възможност. При 2-1 Михов в рамките само на минута Нефтохимик можеше да изравни резултата, но отново потвърждава се тази максима. Когато не вкарваш, ти вкарват и видяхте какво се случи. Но пък и с оглед на показаното пред целия двобой до момента, без последните 10 минути, наистина Локомотив владее повече топката. Има повече. Сега още една хубава атака. Топката обаче е напуснала очертанията на терена. И то след като с нея е играл вратаря на гостите Горанов. Ъглов удар за Локомотив. Хубав пробив. Тук отново, ако не се лъжа, Мавродиев бе това, заедно с Грабедян. Ами успешни смени, можем да кажем, за Христо Колев и Васил Гърков. Табаков ще изпълни. Интересен футболист с номер 10. Наистина, правилно ми е направил впечатление още в морската столица. Сега отново така блесна с тази асистенция. Интересен ляв крак, да видим сега отново заученото положение към Арамазов. Центриране на Табаков. Топката стигна до Мавродиев. Той ни отигра по най-добрия начин. Сега отново двама футболисти и от гол линията изчисти вратаря Виктор Николай Горанов, но преди това имало сигнал за засада, така че дори да беше отбелязал,
Това бе Гарабедян, нямаше да бъде зачетено това попадение, но въпреки това трябва да отбележим добрата намеса на стража на Нефтохимик. Тъй като вече победата сега излиза далеч напред. И добре, че излезе Кристиян Томов, пък стража на Локомотив, тъй като Нефтохимик бе много близо да се върне отново в матча. Нямаше засада. Ами определено, да, второто по време е доста по-интересно, с повече положения, повече попадения. Поразиграха се, както каза, двата отбора, но след това, което ни показаха като постна продукция през първите 45, то нямаше и накъде да е по-зле. Поредното нарушение. Сега накъса се много играта, но има достатъчно време, но мисля, че и играчите на Нефтохимик като че ли не вярват, че могат да стигнат поне до равенството. И 10 минути редовно време и продължение заради извършените смени, поне 2-3 минути. Предполагам, че ще даде главния съдия. Сега обаче статично положение за домакините. Топката най-вероятно отново ще бъде изсипана в наказателното поле. Точно така. Където стига тя до Мавродиев. Гарабедян. Опит за удар бе блокиран и никакъв проблем за вратаря Горанов. И трябва да рискуват малко играчите в зелено. Няма какво да губят вече. Друга резерва, Християн Панов. Загуби, виждам, отново недоволен ръкомаха Костадин Джамбазов. Николай Борисов се позагуби. Центриране тук. Много добре бе насочена топката към Христо Русков, който връхлиташе върху нея, но в последния момент бранител в зелено успя да отклони. Разминаха се тук определено четвърто попадение. Още една неприятна ситуация. Схващане, да, в тези последни минути. Това е най-често срещаната травма на играч на Нефтохимик. Ами това прекъсване, тази пандемия, определено можем да кажем, че във всички спорти, особено в футбола, не само при нощта, в ФБ лига и във втора лига, наруши подготовката на всички отбори и нормално е да не са готови на 100%, така че, както казват и всички треньори у нас и специалисти, първите няколко кръга са встъпителни, така, за навлизане в игровия ритъм. Затова не трябва да сме толкова критични към играта и на двата отбора, но определено отбора на Локомотив, така както върви, заслужено ще се поздрави с първата си победа в този шампионат и ще запише първи три точки. Юмерски сега, съдийска топка, трябва да изчака да топне точно така, защото сме имали други куриозни случаи, когато още от въздуха отиграват момчетата. Тук гадаем какво се случва, но тъч полза на Нефтохимик. Тече времето, 84-та минута вече. Не виждам Нефтохимик да е тръгнал ва-банк напред. Трудно изнася топката, ето виждате сега. Тоест не виждате, но изправя се там номер 13, явно е бил фаулиран Слави Диков. 3 играчи, виждате как пресират там. Явно такива са указанията на щаба Локомотив. Висока преса и не дават на гостите да изнесат топката и да осъществят и да застрашат по някакъв начин вратата на Кристиян Томов. Михов, това е човека, който може би със сигурност можеше да промени статуквото при 2-1, но пропиля отлична възможност. А определено, когато създаваш малко положение за гол и трябва да се възползваш по най-добрия начин от тях, а не така аристократично с лека ръка да ги проиграваш. Все пак трябва да обележим и доброто позициониране на вратаря на Локомотив.
при този изстрел в 71-та минута, ако не се лъжа беше. Мавродия, виждате къде е от точката на дуспата, отиде почти от тъчлинията да поиска топката. Рикошет е станал там и ъглов удар пореден за Локомотив Пловдив. Така че домакините още така ще спечелят около минутка по пътя си към първия си успех за сезона. 86-та минута вече навлизаме. Отказаха се от късото изпълнение. Явно справиха се тук играчите в зелено. Този път тъч само за смърфовете. И можем да кажем, че се доиграва тази среща. Не вярвам да се примирили с загубата, но поне не виждам по някакъв живец в опит поне да стигнат до второ попадение гостите. Дори от няколко минути не могат да излязат от собствената си половина. Ето отново загубиха владението на топката. Но адмирации за домакините, които пресират здраво. Карат съперника по-често да греши. Голямо меле. Успя се пак да центрира. Браво, браво на Арамазов от аут линията между двама. Ето най-после, след няколко минути, има възможност Нефтохимик да премине централната част. Нарушение с цената на жълт картон. Иво Георгиев е този, който го получава. 3-3 са жълтите картони. Позволи си дори така да ръкомаха спрямо главния съдия. Не го видя той, тъй като записваше номера на променилец играч, можеше да последва и още по-тежка санкция. Знаете какво следва при такива ситуации по европейските терени, но жалко. Трябва доста по-обрани да бъдат нашите юноши, тъй като Европа, ако стигна да играе до такъв двубой, никой няма да ги да се церемони с тях. Сега отлична възможност и прекрасно изпълнение заслужава Христо Русков в тази 88 минута. Много активен е. Прави вече далеч-далеч по-убедителна победата на Локомотив Пловдив. Отлично бе изеден левия защитник на смърфовете и с лекота в горния ляв ъгъл. Още веднъж на повторение сега тази добра атака на Локомотив. На приливи и отливи, но главният герой е Христо Русков, който въпреки, че получи жълт картон, с така напористата си упорита игра заслужи да запише името сред голмайсторите. Така, 4-1 вече за Локомотив. И докато преди 10-ти минути все още имаше някаква интрига и Нефтохимик можеше да стигне до точка, сега вече се очертава като разгром. Ако бяха и реализирали, имаха още няколко положения черно-белите, наистина можеше да се стигне до много по-тежка загуба. Сега отново играта е спряна за обаждане най-вероятно. Ще видим нов картон. Главният съдия върви към червен картон, директен. За двама играчи, за номер 11 и за номер 19. Гарабедян е това за Локомотив Пловдив. Няма за това спречкване. А Михов е играча, който получава червения картон директен. И двамата ще трябва да напуснат, колкото се държат за главите. И той не само скамейките, а и Джамбазов сега е на старичната линия. Наставника на шеховете. Вижда до него и Васил Гърков. И двамата явно не са съгласни. Напуска сега. Явно ще исках след края на двобоя обяснение Джамбазов за това решение на главния съдия Даниел Краевски, но той бе много близо до ситуацията. Двамата се така имаше някаква закачка между тях, но спречкаха се и така че освен 6 жълти и 2 червени картона в тази 90-та минута можем да отбележим. И двата отбора ще завършат с по 10 души
едва ли има някакво значение. Мавродиев сега стреля от дистанция. Изтича вече редовните 90 минути. Да видим колко продължение ще даде главния съдия. Но колкото и да са те, може да честим вече първата победа в елитната група до 19 на Локомотив Пловдив. А той е решил да няма продължение. И така, Локомотив Пловдив надигра категорично с 4 на 1 Нефтохимик Бургас. А виждаме сега наставника на Нефтохимик и шеф на школата. Доста ядосан на главния съдия Даниел Краевски за това негово отсъждане, за, може би за червения картон. Със сигурност ще има и недоволни. Още веднъж да повторим гол майсторите. 1 на 0 за Локомотив. 26-та минута с глава Семенски. 2 на 0 Димитров от Дуспа в 51-та. 2 на 1 Петков намали за Нефтохимик в 69-та. 3 на 1 Мавродия в 78-та. И точка на спора от 4 на 1 Руско в 88-та минута. Така Локомотив Пловдив записва първа победа в новия сезон в елитната група до 19 години. А Нефтохимик остава с една точка спечелена при домакинство равенство срещу Левски. От мен и от целия екип. Надявам се, че сте останали доволни от този двобой и ви пожелавам приятни минути с нашата програма.